Така. Изтрихме достатъчно клипове, за Бяхме майхарди. да довършим клипчето, продължи откъдето спря се минути. Ами... Бяхме в Бургас, решихме нарочно да си изпуснем влака. Макар да имаше места за около 58 човека. Да. Точно Изтроши 10 лева с намалението. 13. 10 лева, нашето е 13, да. Фак. Защото сме много яки. И разбираш ли, не знам кой някой, просто нямам представа кой, нямам представа кой е. Мисля, че се казва Дили, Диди, Дици. Дилянси. Нещо такова беше. И предлага гениалната идея, значи беше толкова гениална, просто няма по-гениална идея. Ма го правим в крайна сметка, че. Да останем в Бургас. Снимайте Вени, бързо. Нищо не се вижда. Сега набързо. Аре, че Да нямаме останем в Бургас и да прекараме нощта будни в Бургас. Бездомни, да ходим на дискотека. Да. И да излъжем родителите си. Да. При което всички тапаци естествено се навиват, само аз не се навивам, защото съм много яка. Много зле, много зле. Я не ме храни пред камерата. Вкъщи. Добре. Утре. До вечер. И аз някакво много се духа, бате, просто ще да го пребия тоя, дето не знам кой е, ма не знам кой е, нали, казвам ви, не знам кой е. И в един момент се обаждам на тати и му казвам, тате, сори брата, ма няма билети, няма места и... Което е изключително трудно да се направи и от него половин час да го реши. Бате, тук някакви дълги крачи се дават. Или, чай. Пребийте се. Значи хванала си ми цицата. Аре, мони, дай сега. Добре, и аре бързо, че ще ми падне И аз се обаждам на тате, лъжа го мазно заради тия тапаци тук. Това знаеш, че отива в интернет, където той може да го види, нали? И викам, добре, тате, аре тук, нали? При което няма къде си ставим на багажа. Отиваме на какво отивахме? На гардероб. Ами тайка да отваря в 9 часа. После отиваме с Вени на касата. Извинете, тук може ли да си оставим нещата, ако отваряте по-рано? Не може. И да, не може. Какво се това? И аз, бате, не ми говорите как, ме се караш, Сещи се, брат. И се разкарахме. Аре, че ми стъпна ръката. И изведнъж Дидо намира невероятния начин да се обади на гъжето на люгата. Което идва, обаче... Защото му мени мисля в перспектива. Обаче той пак и ни лъже, че не е намерил и аз се обаждам на Веско. Негова беше идеята. И аз се обаждам на Веско от Китен. Денисе! И се обаждам на Веско от Китен и уреждам, разбираш се, и при което казвам, хора, родихме се, при което тия тапаци казват, май сме на 2 места. И направо ще да ви факам му газото. И така! И беше много забавно. Всъщност не ни се отвори парашута. И дойде момиче Центурони. Която гати пиче, много я уважавам, значи Евота. Много, да. И отивахме от тях и аз пишках и си оставихме нещата и нямаше туалетна хартия в взех грешната жилетка на Мони и сега да не е студено. Защо не, нали? Супер. Имаме свичър, но да не е кавалер. Абсолютно. Това беше грубо. И така и сега сме тук и гледаме... Гледай сте Мистер Бин, гледай. Да, гледали сме го. Брат, Стига. И това беше бати в жената. Дени, кажи нещо. Ще се пребия. Не, няма. Дени, кажи чао за камера. Не мога да спра клипчето, значи ще снимаме още. Значи, изкачихме се по ето това чудо, което очевидно не е пригодено за качване, в смисъл това са решетки, които някой изтръгнал. Снимай ни с поздрава! Трябва ли? Да. Аре. Това е най-тъпия поздрав ever. Чакай пак, Чакайте пак, бе! Аре, готов ли си? Готов ли си? А това е нашия поздрав с Дени. Ще го снимаш ли? Ще го снимаш ли? Снимай го. Добре. Чакай, дай първо Не бе, дръж, чайката. две шишета. Дай чайка. Аре, чайка. Това е още по-тъп поздрав. Това е най-тъпия поздрав. Не снимай, дай аз да снимам, защото не снимаш нищо. Дай. Аре. Ачи кежуали, нещо става. Ма, елате по-наблизко. Здрасти, Муцка, какво правиш? Важното е, че поне те се запълняват. А това е нашия поздрав с Дени, специално в отговор на техните яки поздрави. Хора, аре да снимаме и останалите. Кои останали? Лайка. Те си за нас. Аре, е така. Другото е... Аре, двоен лайк, бе. Кой е това? Не мога, нямам ръце. Нямаш ръце. Това е като черния хубав. Ръцете са като черния хубав. Или го имаш?